Добър ден. Кажете. Кой трябва? Колко взимаш на гум? Левче. Добре. Няма работа, брат. Къде да се отива? Няма къде да се отива. Да крадем, не крадем. Да лъжем, не лъжем. Клима тук в проблем. Бега бе, малкия. Бега да не те клима човека. Бега. Него не го клима. Така. Кажете, има ли нещо? Па да оправим тук на момчето гумата. Готово. Тук какво се пише на тази табелка? Ремонт лепи гуми. Ето го от заведението му. Не е заведение. Ай, почва. Това е моята работилница. Слави майстора, най-силният търговец от квартал Нов път. Който пука гума да идва при мене. Най-ефтиният човек съм аз. Вижте ме, дами и господа, как работим. Има тук ръцете ми. С лъжици и вилица работим. Ето това, къде ядем супата, това ядем кюфтето. Я покажи. Ето ги бе, това е за супата, това е за кюфтето. За сърми. Ей! Те ще дадат чунгумата. Извинете. Сега, който ме гледа, нека да ме гледа пак. Заповядайте при Слави майстора. Взима ефтино, прави бързо И комфортно. и комфортно. Пускай малко музика отвътре. Сега бе, чакайте. Увеличи. Не, бе. Ами чакат на чурупа. Чакайте малко, сега че пускам музика. Имам всички, брат. Ето още един клиент пристигна току-що. Чакай да пускам малко. Пускай малко игра, ако искаш. Аз съм майстор, не играем. Михи! Кераманките най-инглес. Ага, ще кераманките. Заходим гумата на хората, ще ме чекат. Има време. За всички. Тази година ще направя 100, 200, 300 милиона. На година ще направя А така, те за клиенти. 100, 200, 300 милиона. За моя зет. Къде краде? Идва тук и краде. Червената шапка. Какви са тия песни, бе, Слави? Какви са тия песни, бе? Наркомански. Аре, давай, почва. Миша Шамара. Ана скара, бе. Ана скара, не виташ. Очарао като не виташ. Kirena si chora mene me kira. Ама иджа. Манда е лечу знаете. Ти фирма. Char dai ma ali. Дай ти фирма. Da andre si. Ora poste ki da pek ta kana. Ora sab na basta. Рана иде таре чарабе, не вика фака. Дай, разтирай малко. А така, за клиентите специално. За този стил, оффроуд, гъди мъди домашен комфорт. Нали съм до корок, направи